Здравейте, мили хора! Вие сте на моя канал Оракул с Диасол Дидадар. Днес ще разгледаме един сеанс, който ще бъде разделен на две части. За двойки, които имат приятел, ще видим обича ли ме партньора, ще бъдем ли щастливи заедно. Вторият сеанс ще бъде за самотни хора, които са сами, нямат партньор. Въпросът ще бъде: ще си намеря ли партньор, ще бъдем ли щастливи. Така, сега настройте се на въпросите, на енергията, погледнете картите, сипете си там кафето, питието, каквото си пиете, успотнете се, слушайте се в себе си и изберете картите от колодата, която най-много ви пасват. Дали Ленорман Златни мечти, дали Кипър на Чиро Марчети. След това ще поизтегла от ангелската терапия по една карта за двете двойки, за да видим какъв ще бъде съвета на периода. Времето е прекрасно, пролетта е тук, топло, със слънце. В който и момент да погледнете тези подредби и си изберете карти, енергията е обща, тя ще работи за вас. Сега, може да не резонира абсолютно на всички, вие това го знаете. Няма как, всичко е общо. Бъдете мъдри и уверено действайте в контекста на това, което ще извадим от картите. Сега, първо с златните мечти ще започнем на Чиро Марчети, да видим обича ли ме партньора и ще бъдем ли щастливи. Сега той въпроса с щастието ще оставим сега на страна, картите тук за втория вариант. И ще ползваме златни мечти на Чиро Марчети, да видим какво ще се получи в този период. Обича ли ме партньора? Ще бъдем ли щастливи? Така, тук ни обърнах карта мечка и още една коса, значи тук обича ли ви партньора? Той е ваш закрилник, държи на вас и много бързо, ще се прояви енергията. По карта, по коса, нещата ще се случат изневиделица. Така, ще ползваме една базова подредба. Цепиме картите. Да видим сега какво ще се случи, какво ще излезе. Така, в тази ситуация. Така, нека да видим най-напред сигнификатора. Ето става въпрос за... тя си излезе сам сигнификатора, става въпрос за вашия любим. Това е вашият партньор. Обича ли ме той? Най-напред ще видим една тук предистория на въпроса. Какво ще излезе пред историята на въпроса. След това ще проверим какво ще ни помогне да проверим обича ли ни партньора. Какво пречи за разрешаването на въпросите между нас, какво ни бърка, какво ни влияе и врагове, обстоятелства, имаме ли такива неща и как ще се реши въпроса, отговора. Така, обича ли ме партньора? Карта кръст на дъното на колодата. Излиза, че сте си кармични партньори, сте свързани по съдба. И без това ми излезе като сигнификатор картата на мъжа. Тя е тук пред вас. Общото, колкото и да е общо гледане, се оказва за едни с двойки, които са свързани. И сега да видим, ще бъдем ли щастливи. Ще бъдем ли щастливи? Сега трябва да спомена въпроса, че то щастието по принцип е доста въпрос, който много може да се обичате и да не сте щастливи, да се карате, да имате разправи.
Много сложен е въпросът с щастието. Но, когато има любов, хората се разбират. А тук излиза, че имаме и една кармичност в цялата история, значи ние тук ще говорим, че действително ще попитаме, ще бъдем ли щастливи. Така. Нека този, който търси, да чуе, нека картите станат отражение на вътрешната истина. И да се върнем сега на първата триада, пред историята на въпроса. Какво се е случило в миналото? Какво се е случило при вас? Срещнали сте се на някакво пътуване или един от вас е надалече, отдалече идва. Събрали сте се с една взаимна любов, с стабилност, имало е във вашите отношения. Освен стабилност, разбирателство, помощ един към друг. Всеки е намерил своя пристан в другият човек. Отключили сте нови възможности, били сте щастливи, тръгнало е между вас да се разрешават нещата с огромни възможности и вероятност, но светло бъдеще. Повярвали сте, че действително сте един за друг и нещата ще се развиват. Добре, това е предисторията на въпроса. Какво ще ни помогне да се разрешат нещата за в бъдеще? Помага ни стабилност във връзката, че тя не е от днеска и от вчера, но ще има доста трудности. Около вас ще има хора, които ще ви натоварват с проблемите си. Един вид, така да кажа, консуматорски приятели и кръг, който ще се опитва да влияе. И до някъде дългосрочната връзка помага в една такава стабилност на връзката. Не сте от днеска и от вчера заедно, пуснали сте корени, чувствате се добре, духовно се допълвате. Но виждаме тук по тези мишки, които са неприятни, леки загуби, хора, които около вас ви търпат енергията. Например, единият може да иска да помогне на приятел, това пречи на отношенията ви, разделя ви, на вас това не ви харесва. Тези неща по принцип имат един, така да се каже, негативен аспект. Какво ще помогне? Дългосрочността на връзката, тя ще устои. Концентрирайте се върху миналото, което имате, върху щастливите моменти, които сте преживели, за да можете да преодолеете недоброжелателни приятели около вас. Така, какво ще пречи за разрешаването на въпроса? Какво пречи? Пречи незрялостта на връзката. Във връзката пречат странични подаръци, приятелки от други хора. Тук една дама купа виждам аз, която се опитва да се намесва. Това не е конкурента, не се заблуждавайте. Това не е жена, която е хвърлила очи върху вашата половинка в никакъв случай. Просто на моменти още връзката е недостатъчно зряла и тук някаква дама се намесва и на някой от двамата дава неправилни съвети. Така, но връзката, това е което пречи, че е невзряла, но тук има една стабилност. Може и тук да се проявява тази дама. Все пак има неща, които постепенно поговорете, дайте си шанс, помислете. Имате всички основания между вас да сте щастливи. Как ще се разреши въпроса за щастието между вас? Комуникация, ще приключат някакви отношения в обкръжение, нещо ще свърши, за да имаме едно израстване, работа и така нататък. Така, и като заключение мога да кажа, че обича ли ме партньора, ще бъдем ли щастливи. За в бъдеще квинта на триадата е звезди.
Вие сте на пътя на вашето предназначение. По звезди може да следвате мечтите си, големите хоризонти. Обичате се, има любов между вас. Вие сте си мечта и кармични партньори по цялата подредба, както излезе тук. Не се притеснявайте. Ще свърши емоционалния период на флирт, на комуникации, на запознанства. Ще го погребете този период и ще навлезете в нов период на уважение, стабилност, практичност. Може да дадете официалност на отношенията си. Ще се получи един период, в който ще преминете през различни изпитания, но в крайна сметка ще има преданост, вижда се една преданост и една възможност за стабилни отношения. Така, това беше гледането за двойки, които имат във връзка с как ще се развиват техните отношения. Сега ще преминем към Кипър и ще зададем въпроса към Кипър за хора, които са сами. Хора, които са сами, нямат партньор. Ще намеря ли нов партньор в живота си и ще бъдем ли щастливи? Същата подредба, този път въпроса го задаваме към всички гости, към всички абонати на канала. Нека енергията бъде за вас. Нека картите говорят, който може да чуе, който иска да намери отговор на въпроса. Нека да е за вас отговор на картите. Цепим пътя, разкрийте ни вратата. Добре. И сега. Сигнификатор. Сигнификатор е човек, който, как да кажа, чак страшно много иска да си намери партньор. Той е сам, не е добре, болно му е, тъжен е, защото е сам. Характеризира човек, който е сам, сигнификатора ни. Много точно ни излезе. Да видим сега. Предисторията на въпроса. Предисторията на въпроса е какво ще помогне, какво ще ни попречи, имаме ли врагове и как ще се разрешат въпросите. Отговора на въпроса. Дъното на колодата е привилегированата дама, която е с благосъстояние, с положение. И картата е много хубава като дъно на колода. Предисторията на въпроса. Вие сте жена, която е стабилна, или мъж, който е стабилен. Говорим за стабилен човек, който е сам, но има ясна позиция в живота. Наясно е с чувствата си, наясно е с желанията си, с перспективите си. Както се казва, човека е здраво стъпил на земята, има образование, постигнал е някакви цели в живота си, има други цели за постигане, но просто е сам и това го натъжава и му пречи, и му тежи. Имало е връзки в миналото, имало е случаи, в които сте получавали подаръци от съдбата, но в дома си, който е ваша крепост, чувствате се стабилни и защитени. Дори до някъде ви е страх да излезете, да потърсите връзки и компании. Надявате се да дойде нов човек в живота ви. Така е много прекрасно, като излезе. Че ще получите подарък и сте получавали в подарък в миналото, като предистория. Една хубава и стабилна дама сте, с интелигентна, с емоционална. Търсите стабилност и се чувствате изключително самотна.
какво ще ни помогне да се разреши въпроса? Шанс, подкрепа. Шанс, подкрепа. Какво да ви кажа? Тук излезе много прекрасно нещо. Аз просто като я видя тая комбинация, ето я, това е, ще получите някакво съобщение, което първоначално може да ви натъжи, но това съобщение или дама приятелка ще ви запознае с някакъв човек. Ако получите, скъпи мили хора, покана да излезете на някакво събитие, получите съобщение за нещо, не отказвайте, защото може да изгрее щастливата ви съдба и да се запознаете с човек, който може и да е вашия човек. И сега да видим какво евентуално ще пречи. Какво евентуално ще пречи? За евентуални обстоятелства, врагове, които биха попречили да намерите нов партньор и да бъдете щастливи. Така. Значи, може да получите предложение от приятелката и какво би пречило. В началото абсолютно всички отношения са такива незрели. Начало е. Тези отношения трябва да се подхранват, да се обгрижват или да се поливат като цветенце, или както едно малко детенце, когато го гледате, то расте. Вие го обгрижвате по всякакъв начин, да не се нарани. Така една връзка, relationship, който се появи с определен човек, вие трябва да се грижите за него. Да не го оставате на произвола на съдбата, каквото ще да става. Ето, в момента запознали сме се, излизаме, допадаме си. Не, обърнете внимание, погрижете се, да изглеждате добре, да сте забавни, да сте приятни, бъдете позитивни. Това все пак е едно ново начало в една връзка. И това ново начало ще ви изиграе лоша шега, ако не му обръщате достатъчно внимание. Както се казва, да поливаме цветенцето редовно, за да цъфти, да дава плодове. Как ще се реши въпроса? Как ще се разреши въпроса? Въпросът ще се разреши така ще обмисляте нещата, ще срещнете човек, който няма да е такъв просто какъв да е. Това ще бъде една зряла личност, с който ще ви предложи евентуално едни зрели отношения и ще стигнете до далечни хоризонти. Но първо се погрижете се за тази връзка, когато се появи. И след това обмисляйте нещата, не изпадайте в уния, не изпадайте в, как да кажа, по тази карта човек изпада, размисля, бе заслужава ли си, така си ми е добре, ето тук съм си вкъщи, стабилничко ми е, ама аз все пак съм като болен, защото съм сам. И искам партньор, искам връзка. При най-малките думи, които не ни харесват или нещо, което така, още в самото начало не ни допадне, не се отчаивайте, не казвайте бе не се замислите върху всеки дребен недостатък. Мислете, че все пак който рискува печели. За да се разкрие после връзката ви до една зрялост и до едни прекрасни далечни хоризонти. Просто вижте за финал какво ви се пада и ще бъдете в крайна сметка една, как да кажа, привилегирована жена. Ще постигнете мечтите си. Подредбата е чудесна. От цялото си сърце пожелавам да намерите своята половинка. Общо четене за канала. Не за всеки може да резонира, но насочихме енергията специално за вас днес. И възползвайте се от поканите и подаръците на съдбата, за да достигнете до далечните хоризонти и мечтите си. Вие самотници, които нямате приятели, нямате връзка. Очаква ви щастливо. И сега да чуем какво ще ни каже ангелската терапия. Това са лечителските карти.
които ни зареждат с изключително позитивни и красиви енергии. Ето, тук падат карти. Няма как. Богинята ви защитава. Ето е първата позиция. Богинята ви защитава. Изрази своята божествена женска енергия, приеми нейната магична интуиция и съзидателни качества. Отворете се. Богинята майка, богинята ще ви защитава. В нейния образ, нашият православен свят, това е Дева Мария. Във всички религии присъства богинята, която е майката, съзидателната природа. Отворете се за женските си качества. Нежност, интуиция, красота. И сега да видим една карта. Първо ще изтеглиме за двойки, за които разгледахме подредбата "Обича ли ме?" Ще бъдем ли щастливи? Вие имате природната дарба да се свързвате с вашите близки, слушате съветите на вашите близки, починали. Те ви се явяват по време на сън, ще ви дават доста насоки. Вслушайте се в гласа на предците. С енергията на предците във вашия род ще постигнете това, което искате. Щастие, любов и хармония. И още една. Да, ето колко близко. Просто за теб е безопасно да навлезеш в енергията на ангели, аури, образи. Развивайте се в тази посока. Така, сега за хора, които са самотни, търсят партньор, търсят връзка, търсят веселост, забавното, приятната част на живота, както се казва. Хубаво е, дори когато сме сами, колкото и глупости да говориме, да има кой да ни се смее на тези глупости. Така, съвета на картите: цени, уважавай голямата си чувствителност, тъй като тя е дар за всеки от нас. Не смятайте вашата чувствителност развивайте я. Не смятайте, че е нещо, което ви подвежда, защото сте много емоционална. Ценете я. Имате нужда да я уважавате. Вашата чувствителност ви прави това, което сте. И още една карта като допълнителен съвет: изчисти се от страха. Помоли Архангел Михаил и Рафаил да изчистят всички енергии на страх от вас и от твоето обкръжение. Така ситуацията и всички участници ще бъдат много щастливи. Така, благодаря ви за гледането. Благодаря ви за лайковете в канала ми. Нека енергията да тече. Бъдете щастливи. Поздравявам ви с празниците, които настъпват. Всичко хубаво от мен, прегръдки, много щастие желая от Диасол Дида Дар. До нови срещи! Чао, чао!